Здравейте! Сега ще ви покажа как да си направите оригами жираф. Първото, което ще ви трябват едни ножици и един лист. За да започнете, трябва да направите един квадрат. За целта прегъвате така, за да се образува триъгълник. След това изрязвате тази част с ножиците. След като сте изрязали, тази част отстранявате и имате вече един квадрат. След това го прегъвате на две, за да получите средна гънка. След това го прегъвате още на две от другата страна, за да получите още една средна гънка. След това го прегъвате още на две. Целта е да получите гънки, за да може след това да ви е лесно да правите другите прегъвки. След това още един път ще го прегъна, после така. Колкото повече гънки имате, толкова по-добре. Аз специално така го правя, защото ще ми е по-лесно. Така. След това нагънали сте и трябва да направите ето така, да се получи вътре в този квадрат един триъгълник. Ето така. Трябва да са изравнени всички части. Ето така. Колкото всичко е по-точно, толкова по-добре ще се получи жирафът. До тук се получава това. Ето. След това другата страна. Пак гледам да е по гънката. Готово. Получаваме това. След това правим един триъгълник. Така. След това трябва да е изравнен. След това от другата страна. Обръщаме. Сега от тази страна и от другия край. Така. След като сте получили това, разгъвате страните от едната и от другата страна и образувате малко по-малък триъгълник, не от тази страна, а от тази. Така. След това пак връщате страните и сега разгъвате, взимате тази част и ето по тази чупка, която се е образувала, когато правих този малък триъгълник, изпъвам нагоре
точно по чупката и използвам тази чупка, за да направя това, тази страна да я направя така. Едната страна я направих. Сега трябва да направя и другата. Трябва да внимавате никъде листа да не се скъса. Защото в противен случай няма да изглежда добре жерава. Тук ъгълът трябва да е добър. И ето. Получи се. Тук да се изравни. Тук още малко. Така, получавате това. От тази страна получавате това. От тази страна също трябва да направите както от тук. Така, разгъваме, използваме тази гънка. Вдигаме нагоре. След това прегъваме тук. Изравняваме тази страна и горната. За да получим отгоре и отдолу пак триъгълници. След това от другата страна пак използвам страничната гънка, за да получа и тук триъгълник. Може би ви се струва лесно като ме гледате, но когато започнете да го правите, ще ви е малко по-трудно, ако го правите за първи път, естествено. Ето така. Сега получавате две кръчета. Сега от тази част, ето това ще бъдат, мисля, че крилете. Правите още един тънък триъгълник и от тук още един път. Все едно правите ракетка. От тази част също. Сгъваме един път. Все едно правите ракетка. Малко не се е получило равно, но трябва да е равно. Сега, тук ви се получават две кръченца, но всъщност тези кръченца ще играят ролята едното на глава, другото на опашка. Как ще стане? Взимате тази част и правите така и след това така. От това положение правите така. След това това може да го дигнете малко по-нагоре. Даже по-нагоре трябва да се дига. И например, това може да ви е главата. Глава се прави така. Взимате така и прави ето. Това ще ви е главата. Тук се получава като клюн. Така. А това ви е опашката. Можете да я сгънете първо така и след това така.
за малко по-голямо разнообразие. След това може да направите кръчета. Някои хора, които правят жерави, не правят кръчетата, но аз го правя, за да седи по-добре. Ето и от тук правя кръчета. След това разпъваме крилете. При разпъване на крилете също ще внимавате да не скъсате някъде. Ето е гърбицата. Ще трябва да разпънете леко тук и леко тук. До образуването на квадрат. Ето така. Така. Това е опашката, но малко жерава не е стабилен. Трябва да му придам стабилност някак. Но общо взето това е жеравът. Това трябва да получите. Все пак той, ако се разпъне малко така, се закрепи. Аз съм пуснал вентилатора, тъй че сега не може да се закрепи. Но всъщност кръчетата му помагат. Говори се, може би това е, тези жерави са тръгнали от Япония, че ако направите 1000 жерава, 1001, ще ви се сбъдне едно желание. 1001 жерава може да направите някъде за около 3 месеца и 11 дена. Ако правите на ден по 10 жерава, за 3 месеца и 11 дена ще успеете да ги направите и можете да си пожелаете едно желание и да ви се сбъдне. Но това е само легенда, не е потвърдено, че може да ви се сбъдне желание. Също в легендата се гласи, че може да се придобива безсмъртност, което е според мен голям абсурд. Но това китайците са го измислили, не съм го измислил аз. Японци са, не знам точно откъде, но това по-скоро гледах го от един филм, филма не помня как се казва, беше преди години. Намерих в интернет как се прави жерав и така. Аз не съм направил 1001 жерава, но мисля да почна да правя. Общо взето това трябва да бъде жерав. Гледайте жерава ви да прилича на жерав, а да не прилича на някоя патка или на нещо друго. Ами това е. Чао! Пропуснах да кажа един важен факт. Ако наистина вярвате, че ако направите 1001 жерава ще ви се изпълни едно желание, съветвам ви да си правите жеравите сами, защото не мисля, че с чужда помощ ще успее да ви се сбъдне желание. Трябва 1001 жерава да направите сами. Относно това какъв формат хартия да използвате и дали да бъде цветна или не цветна, няма значение. Важно е жеравите да приличат на жерави, а да не са някакво подобие на жерави. За хартия ви съветвам да използвате А4 формат, който се използва за тези листове за принтерите. Можете да ги намерите във всяка книжарница. Доколкото си спомням, си купувах от А4 формат по 500 листа, 8,50 струваха. Отдавна съм си купувал, сега не знам по колко са, но общо взето за 1001 жерава ще ви излязат някъде около максимум 20 лева. Ако искате, прежалете 20 лева, 1001 жерава си направете, ако няма какво да правите или ви е ужасно тъпо. И така, успех с жеравите!